Вече голяма звезда в латиномузиката в испаноговорещия свят, колумбиецът Малума се подготвя да завладее Америка и света с предстоящия си албум Spanglish, от английските думи за испански и английски език Spanish и English. 23-годишният младеж от Меделин, чието истинско име е Хуан Луис Лондоно Ариас, вече си е сътрудничил с едни от най-големите звезди на латиномузиката, като Шакира и Рики Мартин. Вече не мога да се развивам само на пазара в Латинска Америка. Искам да опитам и на американския. Опитах да постигна баланс в новия си албум Spanglish, в който някои песни са на испански език, други на английски, а трети и на двата. Продължавам да работя по него. Надявам се да имам още нов материал. Успехът на Малума е още по-значим, тъй като е постигнат без нито една песен на английски досега. Добре изглеждащия младеж обаче е истинска звезда в социалните мрежи. Последователите му в Instagram са над 22 милиона, сред тях и Селена Гомес, с която ще работи в бъдеще по нова песен. Шакира и Рики Мартин ми дадоха чудесни съвети. Затова съм им благодарен, че ми дадоха възможност да бъда част от техните кариери, песни, музика. Беше голям опит за мен да бъда част от голямото латинско музикално движение. Преди да се отправи към Съединените щати, Малума ще забие на сцените в Мексико, Бразилия и Аржентина. Иска да даде на феновете си възпоменяващи шоута, да ги потопи в пътешествие през различни светове и да ги изведе в нови измерения на своята музика, която го изразява като творец.